Agnieszkата плешка, цена нечовешка. Беле где иде и те хваща трешка. Марурите купи 5 евро за брой. Салата с яйце лукс, ой, ой, ой. И яйцата боя бисах станаха мечта. Ама заради тях продадох колата. Позумнакът с тебе като панелка. Дъвчеш и плачеш и смяташ със селка. Док самата гледа да мори си сланина. Агнешкото стана само за витрина. Чука и спореца и яйцето да бие. От сметката накрая змято ни се вие. Всичко е скъпо, всичко е драма. Рупайте марули, месото го няма. Айде честито, дачо, си пи още малко. Че Великден без мръвка е направо жалко.